Тя е много красива и много успешна. Телевизионен журналист и водещ, политик и бизнес дама, която успешно съчетава кариерата с семейството. Започва телевизионната си кариера като водещ в италианската телевизия Rai Due, както и в БНТ. През 2001 година влиза в политиката и става депутат в 39-то Народно събрание от НДСВ, а по-късно и заместник-председател на парламентарната група Новото време. Майка на двама синове от години, Юлиана се интересува от здравословния начин на живот и хранене, за които пише в книгите си «Код червено. Моята истина за храната» и «Код червено. Ботокс в ума». През 2021 година излиза дебютният ти роман «Пътят», а вече излезе и четвъртият «Крипто Куин». Но тя е много повече от всичко това. И в следващите минути ни предстои вълнуващ разговор с нея. Кажи ми, кой е най-големият ти страх? Асансьор. Падала ли си от асансьор? Нека да се затвори този асансьор, така клаустрофобия ме гони, че... Но поддържа форма. Да, ставаш ли си на 20 етаж, аз тичам по стъпалата. Качвам се до 20 етаж. Ами качвам се, да. Може, това не съм го вярвала никога. Добре, важно ли е за теб първото впечатление? Много важно е. Интуитивното отношение, впечатление е много важно и обикновено не ме лъже. Никога не те лъже. Вярваш ли в конспиративни теории в НЛО? Ай, то не е конспирация, то е ясно. Е, някой не мислят така сега, как да ти... Има ли още? Срещала ли си зелени малки човечки? Срещала съм. Благодаря ти, Боже. Да. Я, като не ги срещала, чакай, да, че... преди 20-тина години обаче, в една планина бяхме и има 4 свидетели. Така бяхме с бившия ми съпруг, с свекра ми, свекърва ми и детето. И видяхме огромен лъч, който осветяше планина. И аз мислех, че някакви войни правят учение. Моят свекър беше военен, полковник, и той каза, тук няма никакви военни бази. И ние спряхме колата, за да така да погледаме отдолу какви са тия, какъв е той. Той като конусовиден беше и шараше планината, изключително мощен. И при което в момента, в който спряхме, на предния прозорец се показа едно лице, което ние изкрещяхме всички. Просто по някакъв начин и то се отдръпна и ние подкарахме колата. Това не беше физиономия на човек. Само това мога да кажа. Нека да ме мислят за луда, но... Не, аз не те мисля. Беше просто... Беше много... Преразказвахме си го всички и всички бяхме видяли едно и също нещо. Аз също смятам, че не може сега да сме само ние тук на тази планета. Няма как, има и други светове. Между другото, Орлин Павлов, певец Орлин Павлов също споделя такива опитности. Това трябваше да е блиц въпрос, обаче. Цялата история. Така, какво е луксът според теб? Луксът е да си позволиш така спокойствие в днешния свят. Спокойствието вече е лукс. Много липсва, да. Кога плака за последно и за какво? Аз много плача на филми. Два филма така са ме разплаквали напоследък. За Елвис и аз плаках на него, филма и Не гледай нагоре, който да, пак е за пак на същата тематика. А то всъщност е комедия, а ти плачеш. На финала плаках, да. Като видя колко е красива планетата и как я съсипваме, си е за плач. Аз пък плаках, когато се запали Нотр-Дам в Париж. Всички ми се смеят, като го кажем. А какво се смеете? Това е световно наследство. Така, както иде. Коя е последната книга, която прочете? Тази е, която написа, обаче. Аз на Блек Рауч, Тъмна материя, уникален автор и винаги съм искала да по някакъв начин да пиша в неговия стил. И последен въпрос. Имаш ли си мото, девиз или цитат, който следваш в живота? Ох, имах един стар. Дори да застанеш на едно място, ако застанеш на едно място, винаги те премазват, нали? Горе-долу да следваш пътя си и да не спираш каквото и да срещаш по него.